Bíblia. Guarda os outros. День рождения. День рождения. Давай. Давай ко мне что-нибудь мерчим одним. Не, вътре няма, отгоре. В апартамент ще има. Ей, той е звездна човека. Някой газ във тука се е запалил. Някой с това. А, са приближа, приближи са ти. Това беше от центъра на Казанлък. Репортерили. Неприятна работа.